ми избрали на YouTube нещата само за един ден. Да. На сестра ми, по-скоро Чери, малко се обърках, защото гледах едно видео, което всъщност там има едно момиче, което се казва Еша и им беше много красиво име. И затова малко се обърках, така че Чери. Чери, бе. Вземаме YouTube на Чери. И ще ядем тирамису. Не знам как се отваря. Сега ще се върна, като се отвори. Така, от 10 000 мъки отворих го. Изкарах само едното, защото другото е за Чери. Така. Ето го вкуса, който ще пробваме. Имаме си и лъжицка. Малеко, това голяма лъжица съм си взела, не знам. Сега. Време е да го отваряме. Аз съм в този месец, който никога не може да бъде жена. Не. Хора, не мога да го отворя. Сега ще се вършим като го отворя. След 10 000 мъки, време е да го отворим наистина. Беше уникално. Консистенцията е уникална, даже и на живо по-хубаво се вижда. Връщам се като го пробваме. Добре, да няма да завършваме, веднага го пробваме даже. О мага, той е мега меко и пълно сканема отгоре майче. Това се оказа по-вкусно от всякога, хора. Ще си го взимам всеки път, когато отивам на била. Вижте консистенцията. Майче с кафе. Не знам. Не ме интересува. Половината вече го изядох, вижте. Ако съобщението дойде, аз не го видях. Нищо. Все пак това е на Чери телефона. О мага. Ще се включи, когато го изям. Разказах ви чисто всичко за това тирамису, което го пробвахме. Ето това. Имаме ето този гланс, който консистенцията му сигурно е мега яка. О мага. И е блестящо. Да продължаваме натам, защото времето ми изтича почти. Едно огледалце. Коя е най-красивата на земята? Ти разбира се. И една химикалка. Обикновено.